Доста хора тук влиза на тази оставена сграда. Тия софове ги е... Аз ще влезна сам, ти си повярва. Вади. Вадям. Да, бе, брат, тук беше запалено, бе. Ти утли си, бе. Да. 3 човека трябваше да сме. Нищо. Ба, тук ако има някакъв човек, направо го бутам от блока. Леко е. Ето. А, да, верно. Аре. Тука. Как? Еми. Тук някой дойде да бутах тук, така че бързо ще взима. Да. Бързо. Така. Адреналин скача. Включвай, включвай. Включвай. Май се подни. Споко. Няма, бе. Абе, брат. Абе, брат. То отива вътре, бе. Да. Аре. Някой друг пак в друга сграда, че влизаме, ето е каця. Ето на сградата. Така хора, някакъв човек влезна там. Ето тук, буквално не се бавам. Ето зъвам. Чакай да скачиш май нагоре. Ете там се качи, отида на там. Ме не гледа. Опа, брат. Той не гледа. Ето го, лудия. Изгледа там е. Ето. Наркоман ли си? Наркоман ли си? Защото? Наркоман ли си? А? Дружбай, да. Щом влизаш там с всички наркомани. Да. Те ти излезнах от сградата. Излезнах от сградата. Ти излезнах от сградата. Това не е бавка. Ти излезнах от сградата. Излезнаха. Аз ги виждам как се задосъбите, човек. Аз мисля да го изчакам малко да видя колко ще дойде, какво ще направи. Ама, тъй като си тръгват, аз няма смисъл да стоя. Не, аз ще го чакам. Ето само буквално вика, че имаше човек. Ако видите нещо, ако вие нещо ще спра клипа. По-горе има най-много наркомани. Те се качват двое тия стълбите, тук са по средата. Значи я. Ще чекайте. Нещо тук няма. Да там. Вика, че има. Я чакайте този прозорец. Ето ако се види нещо, зумбон. Чекайте сега. Влезем, искате да влезем? Брат, няма как. Ако идва някой, няма как да излезем. Тук всичко чупано. Може да се